Аре, готовы ли сте? Че е дръжчаме? Къде трябваш да разговаряме? Това е нас. Четвър дръпница. Чакай. Ей, ще дайте си първи. Аз съм първи. Давай! Давай! Къде нали водата? Супер е! Добре, представим му се канал на дясно. Давай. Всичко е възможно. Дай, снимай на тримата мокри, ай. Чай. Да. Малко всичките. Шрактен горе.